Здравейте, бъдещи майки, дори може би бъдещи татковци, които гледате това видео. В днешното видео ще ви споделя повече информация за първите симптоми, първият триместър, когато една жена разбере, че е бременна. Най-типичното, което провокира неразположеност, това са сутрешното гадене, така нареченото сутрешно гадене или дори повръщане. Отпадналост, голяма умора, желание за сън. Искам да наблегна на сутрешното гадене, че то всъщност може и да не е само сутрешно, може и да е вечерно, следобедно. Не е задължително да е само сутрешно. И може да продължи. Има жени, при които преминават цялата бременност с него. И мисля, че е супер полезно да ви кажа как аз се справих с това сутрешно гадене. Може би след като разбрах вече, че съм бременна, започнах да усещам, да имам някакви симптоми. Също много беше изострено обонянието и може би от някои миризми може да се да се почувстваш така по-неприятно и да се получи това гадене. Аз в моя случай не съм стигала до повръщане, но това, което ще кажа, е и за двата случая. Как можем да се справим с сутрешното гадене и с повръщането чрез биодекодиране? Всъщност, чрез биодекодиране обяснено, ситуацията е такава. Когато в нашия живот настъпи ситуация, която ни е много трудно да приемем, да асимилираме, нашето тяло автоматично има този импулс на това да го върне. Това не е само в бременност. Но защо в бременност се случва? Защо когато една жена е бременна, особено първите 3 месеца, този симптом е най-силен? Защото това е нещо, което толкова много влияе емоционално, енергийно на нас. И е много трудно то да бъде интегрирано толкова бързо. Представете си, че навлиза една душа вътре в нас, развива се едно тяло. Това е много голям процес, физически дори. На всякакви нива много голям процес, емоционално. Как ще се структурира наново фамилията, семейството, как ще се структурира нашия живот, какво ще се случи с нас, такова преобразяване от момиче към майка, към жена, от една свободна или в смисъла не свободна, нали, може да си имаш партньор, но нямаш такъв голям ангажимент, нямаш такава отговорност и изведнъж разбираш, че си бременна и че вече отговаряш за едно живо същество. Така че това е наистина нещо огромно. Особено когато е типично да има повече неразположеност, когато ситуацията в семейството е по-трудна. Например, имаме партньор, но, например, не се разбираме с неговото семейство и се чувстваме ние неприети. И сега това бебето ще се чувства неприятно. Или започват някакви много такива притеснения, много да се навръзват нещата и може да почувстваме един вид нежелание, който не е задължително да е буквално аз не искам бебето, но в много случаи то е подсъзнателно. Може би аз искам да предпазя себе си, или аз искам да предпазя бебето, или трудно ми е да приема тази бременност, може би тя не е с човека, с който искам. Нали, ситуациите могат да бъдат супер много, но най-важно е есенцията. Емоцията, първичната, която стои за това, то е неприемането в някаква степен на това, което ни се случва. И първоначалният шок. Имам друго видео, в което говоря за първоначалните емоции по време на бременност. Ако не сте го гледали, може да го видите, то е в моят канал. Но след като разберем какво има да ни покаже това гадене или това повръщане, е много по-лесно да преминем през ситуацията. Аз, например, си спомням в моята бременност, гаденето продължи, може би, доста малко време, първите 2-3 седмици, след като научих. Докато не знаех, нямах проблеми, нямах гадене. Това е много интересно, не знам. Преди други жени съм чувала, че започва още преди да знаят, нали, без да имат положителен тест,
но вече тялото го има тялото има тази реакция, което е много интересно, защото тогава започваме още преди ментално да не можем да приемем. Не задължително да не можем ментално да приемем, може просто то да е само емоционално или енергийно. Това неприемане, което е много, много, много дълбоко. И как да работим с него, за да се справим с гаденето и с повръщането. Приемайки и повтаряйки си като мантра. Приемам това, че съм бременна. Приемам това, че съм майка. Приемам това, че има бебе, което се развива в мен. Приемам ситуацията. И когато успеем да го приемем, съм сигурна, че моментално изчезва всякакво гадене, всякакво повръщане. Аз, например, в ситуацията, в която усещам гадене, започвам да си повтарям и веднага се успокоява. При мен даде супер добри резултати. Това да работя енергийно. Отделно, нали, вече има и други физически неща, като някакви чайчета, някакви други неща, сутринта да закусиш и, нали, това вече може да си го потърсите в интернет, но емоционално, за да се справим с ситуацията, което всъщност според мен е корена, е приемайки бременността. За останалите неща, като отпадналост, умора, е по-скоро пак отново свързано с това приемане, с това, че в момента не сме способни да правим други неща, а изцяло е необходимо да се отдадем на това, да дадем цялата си енергия в приемането на тази информация, в приемането на тази нова енергия, която навлиза в нас. Така че е хубаво да си дадем това време и пространство, да си починем, да се наспиваме добре, за да стане по-лек и плавен процеса. Това е за днешното видео. Искам да поканя всички бъдещи майки, които имат желание да научават нови неща, да споделят своят опит, ако желаят да влезнат в нашата Viber група, която водим аз и Соня Александрова, която е семейен терапевт. Нека ни пишат на имейл осъзнато-родителство@gmail.com. Ще оставя в описанието също имейла и много ще се радваме да се включите, за да си комуникираме по-директно там с вас. Продължете да следите тук канала, за да научавате нови неща за бременни. До скоро!